приключваме училище, отиваме на морето и почваме. Дискотеки, мацки, партита. На другия ден познай. Ще ходим на плаж. Грешка. Дискотеки, мацки, партита. Е така цяло лято. Ти гледаш колко да завършим, защото да не стане, отиваме да броим на края на бала. 9, 10, 11, 12. Първо на първо няма какво се притесняваш изобщо, защото на Матеева по математика съм и любимец. Единственият път, когато съм я виждала Матеева да се радва, е когато ти беше на екскурзия в Гърция. Ами да, жената се радваше за мен. Ти спиш в часа постоянно. Какво направи, че си е сложила часа през седмицата работната в 8 сутринта? Ти така търкаш, такава дъскорезница си, че ако бяха в хотел, хората ще влезнат да гледат дали къртиш нещо, взимаш. След две седмици на класното по математика, пускам си чара и Матеева се разтапя. Ти гледай да го пускаш този чар малко по-бързо, защото класното не е след две седмици, ами след два часа. Че кога го е казала това? Докато играеш карти с Мишо, е там отзад момчино. Аз що не помня такова нещо? Точно преди да изгоня при директорката. Което ми напомня, че директорката ми дължи 10 лева за детия бих на белот навързано. Да уча и ти се стегни, защото единствената мацка, която ще видиш лятото, ще е Матеева на поправката. Ти не дай да злорадстваш също много, защото имам схема. И ученето не е едно от тях. Да четеш учебници, като да четеш инструкции. Никой не го прави. Здрасти, Елки! Много готин калкулатор имаш. Това е телефон. Смятай. Какво искаш? За какво трябва да искам нещо от тебе? Може да искам да те покана на романтична среща, на кафе, да говорим за нещата от живота, за любов. За тестовете по математика и отговорите. Съжалявам. Не си мой. В какъв смисъл? Въпреки. Нали ме харесваше? Да, в седми клас. Пак и че ще ти кажа, аз си падам по батко. Проблема не е в тебе, в мене. Очевидно. Ама знаеш какво точно в тебе си е проблем? Звънец, аз ще тръгвам. Как така не съм твой тип? Елке, аз не съм батко, ма съм батка! Чакай! Мамуличата, сега ще си ги залепа на леглото, да може преди да си лягам да чета. Това е аритметична прогресия. Ето така. Ще върви добре за хипнозата. Да, знам как се изчислява. Така, трябва да го запомня, тази задача ми е сложна. И аз реших целият сборник. Мога да минавам към следващия. Нищо, мамо! Съседите ремонтират отгоре. Като ново е, тя няма да забележи, че нещо има. Втория телефон. Къде го сложа? Третия в обувката. Четвъртия джоба и петия.
Мамо, къде ми е късметлинската химикалка? Не мога да ида. Не мога да ида на изпита без тази химикалка. Мамо, бе! Ау! Ето, няма е! Взимаме бутилка кола и с черен маркер ще напиша всички формули, които са ми важни. И така, в час, вада бутилката и всички формули са пред мен. А, перфектно. Така че Матеева няма какво ми каже изобщо. Вече съм готов за теста! Мирно! Бързо! Бързо! Госпожа Матеева е коза. Първо на първо искам да кажа, това нещо е овца. Научете се разликата между коза и овца. И вие не ме обиждате, защото козата е много хубаво животно и дава много хубаво мляко. И едно време учителките не трябваше да трият дъските. Разбрахте ли? Ме! Вече! Пиши не ме гледай! Вилия жега, отворете малко прозореца. Смърдина... Извинете за закъснението, котката ми е плъсна от трамвай по пътя за училище. Хайде, влизай. Чакай малко, кова е тая на пичицата, където ми я разнасиш? Тука не ти е за косвалня! На всички го казвам! Тука не е за косвалня! И ти с тази дъвка там я махай! Дай ми я тази ключа. Да, няма проблем, заповядайте! Телефончето, дето го изпусна, ми го дай! Щото не можеш да прекъсваш този час. А случайно да имаш още едно телефонче в тебе, така леко така? Нямам такова. А това там, дето ти е в декултенцето? А там в панталоните, дето ти стърчи нещо, какво е това? Май пак е телефонче, а? Просто се радвам да ви видя. Дай ми го и това телефонче, дето ти е там в обувките, аз ти го виждам. Трябва ще си го сложа в чорапа. А случайно да имаш още някакъв телефон? Последният телефон не знам дали искате да ви го давам. Добре, айде сядай. Благодаря. Се намери кой да ми развали настроението, честно. Може ли листче? Такова записане. Мария Марианова Монева. Така. Учи на първи въпрос. Как се казваш? Госпожо! Госпожо! Защо я викам? Супер.
кой преписва? Ох, не ме занимавайте с глупости, премести за тогава, ма, да не си закована за този стол. Това нищо няма да направи. Чувам те! Добре, сега, слушай, на втори въпрос. Пишеш А. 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 А надолу? Разбрах. Благодаря ти. Ами добре, предавайте. Какво сте написали? Айде, чакам. Пожува, не съм експерт, ама тук ми намирисва поне на тройка. И какво? Искаш да ми кажеш, че от три въпроса и на трите сбърка, така ли? Моля ви, не ме оставите на поправка. Искам да ходя на Слънчев бряг. Имам адски и купони и партита. Обещавам, ще ви чиста къщата, ще ви готва ядене само... Да ме оставите на поправка. Не, какви са тия поправителни? Тук ти пише една тройчица. Ето, тук си я въвеждам. Взимай си теста и не ме занимавай с глупости. Аз с мъжа ми отивам след няколко дни в Тайланд. Ще си пия коктейлчета на лукса и няма се занимавам с твоите простоти. Добре, какво ме гледаш? Имам три! Дай! И сега вече е време! Партита, купони, плажове, мацки човек! И ти си мацка, ама други мацки! Да, но преди това... История... Контролно по информационни. География, физика... Чакай, кога учиме география? Аз всичките квартали ги знам. География... Абонирайте се за канала, ако скетча ви е харесал. Това беше всичко от нас. Хаштаг Антилопари. Не забравяйте да ни последвате в Instagram и в TikTok на Денислав Димчев и на Ива Мандичева, както и на 18 юни излиза Сафари, най-новата ми песен, и ще може да спечелите от този супер готин мърч. Така че отрете до следващата събота, след така готини, яки, позитивни и пау!